будизма съществува концепцията за самсара. Безкрайен цикъл, космическия живот, който ни обхваща от болка и страдания. Идеята е, че чрез прераждане се натрупва емоционален заряд според тях, който със всяко следващо поколение ние се усъвършенстваме и ставаме все по-добри, така твърдят поне. Обаче има и една уловка. Че жънем това, което сеем. И напоследък с моите приятели се питаме всеки ден какво жънем ние. Истината е, че ако не бях баща и нямах две деца, които всеки ден гледам те какво жънат от заобикалящата ги среда, днес нямаше да съм тук. Нямаше да си давам сметка за последствията от моите действия на поколенията след мен. И почнах да си давам обаче сметка и за действията на всички хора, за поколенията след нас. Аз вярвам, че нашата самсара е изкуство. Натрупване на емоционален заряд в продължение на стотици години, може би хиляди години, който ни вдъхновява, който ни дава мечти, който ни дава идеи, учени на добродетели, да гледаме на света с по-добри очи. И въпросът отново, какво женем ние? В България конкретно. Според Евростат, ние сме на предпоследно място по консумацията на изкуство в Европа. Само 20% от българите ходят на кино или на театър. И само 14% от нас посещават музеи или галерии. За сравнение, Западна Европа, примерно Дания, Холандия, Австрия, Англия или който се сетиме, същата тази статистика е 60% за кино и театър и над 50% за галерии и музеи. България обаче, според Евростат отново, е на първо място в Европа по тютюнопушене. На пето място по консумацията на алкохол, в което аз лично вярвам, че може би там сме на първо, защото България е държавата с най-много производство на нелегален алкохол, което изглежда, че е толкова важно някакси за нашия народ. Навсякъде, където отидеме, от София до Варна и до всяко едно селце, какво виждаме? Магазин за цигари и алкохол. За хляб и мляко. Магазин за цигари и алкохол и може би трябва да ги вкарам и в аптеките, ще е по-лесно за всички, нямам идея вече. Където и да се обърнем, сме там. Също така, цената на алкохол и цигарите в България е най-ниска от цяла Европа. Защо се питам напоследък? Дали може би защото иска да ни държат опоени, защото тинейджерите трябва да имат достъп най-лесен до това цялото нещо? Не мога да кажа, мога само да спекулирам. България обаче е на първо място също така, според Световната здравна организация, по смъртност в целия свят. Според тях, поради ниската ни култура и ниския стандарт на живот. През 2000-та година, според тях, сме били около между 8 и 9 милиона жители. Днес сме 6 милиона и половина. А в близко бъдеще те твърдат, че ще паднем между 3 до 5, най-много. За съжаление се топим като народ, топим се като наследство и още може би в нашия живот ще станем свидетели на ехото, наречено България. Ако не направим нещо по въпроса. И честно да ви кажа, това е най-тежкото нещо за мен конкретно. Не желая моите деца да стават свидетели на ехото, наречено България. По никакъв повод. И се чуда какво мога да направя аз. Всеки ден седим в един кръг и обсъждаме какво може да направим ние. Какво да посеем. Единственото, което, или поне вярвам, че поне разбирам от него, аз казвам поп-култура. И много хора ме питат, ма какво е поп-култура? Какво значи това? Популярна култура, какво означава? Това означава, елементарният отговор е, че това означава всеки ден това, което виждаме по медиите. Може да е кино, може да е телевизия, може да е музика, може да са сериали, може да са къси форми в интернет, дълги форми в интернет. Няма никакво значение какво е. То е всеки ден около нас, заобикаляние е предназначено за всички нас, за масовата аудитория. Но добрата поп-култура има силата да изгражда и да оформя социални норми, да изгражда политически мнения и най-вече има силата да вдъхновява индивидуално поведение. Да дава индивидуален тласък на всеки един от нас за нещо по-голямо, нещо по-готино. Какво е то, не знам. И затова има стотици примери. Бих казал още от средновековието, през Ренесанса, индустриалната революция, че чак до ден днешен.
Бах, Бетовен, Моцарт, всички вие ги знаете. Рембрандт, Караваджо, с текстовете на Шекспир, Ипсън, Чехов. Стринберг, класическа гръцка трагедия, модерна трагедия. Каквото и да е. През немите филми, че чак до радиопиесите на Орсън Уелс. И не на последно място, през картините на Анди Уорхол, който така умело с предмети от нашето ежедневие, като бутилки на Кока-Кола или консерви от супа или снимки на Мерлин Монро, така добре илюстрира упадъка на изкуството в едно забързано общество, превзето от консумация. С музиката на Битълс, на Флойд, на Цепелин, на който се сетим още, които с платформите си са успявали да протестират срещу войни, да се борят отново за социални норми, да фърдат светлина върху социални несправедливости, да имат глас, да го дигат и да застават зад нещо, зад някаква кауза. С киното, което в продължение на 100 години ги е вдъхновявало, дали ще е Чаплин, Уелс отново, Кубрик, Спилбърг, който и да е от всички тези хора, с които сме излизали в продължение на 100 години от кината, сядали сме на маса и сме създавали синергия. Създавали сме енергия. Създавали сме идеи и мечти, защото аз вярвам, че мечтите работят. Сигурен съм в това. Убеден съм в това. И стигаме до въпроса, напоследък се питам аз, коя е поп-културата на България? Има ли такава въобще? И почваме да изброняваме ние, редица хора. Почваме да изброяваме. Това може би е фолклорната ни музика и народните ни танци, се питаме. Или може би е Сиона Йончева, или Максим Ашкенази. Или може би е кой? Лили Иванова или Емил Димитров. Или е Време разделно и Хана Спарух. Кое е точно според вас? Има ли някой някаква идея? Не. Нали? Не знаеме какво е. И стигаме до извода, че първото нещо, което едно дете, като се върне от детската градина, не от детската градина, а от болницата, се прибере вкъщи, най-вече е телевизия. Включва се и се чува. Отзад някъде в бекграунд, още преди да може да вижда дори. И така добре по нашите телевизии се вижда едно. В сутрешните блокове и в реалити предаванията изглежда сякаш сме западноевропейци. Всички сме добре облечени, говориме много добре, гостите са супер, водещите са още по-супер, всичко е страхотно. Но по същите тези телевизии, в които и аз съм бил част от тях, сериалите ни поставят някакси с един крак отвъд Босфора. Някакси мелодраматизма на турската култура влиза с гръм и трясък в къщите ни. И си казвам, добре, какво правим? Още от ранна възраст, най-рано или най-късно бих казал, от първия детски рожден ден от детската градина, децата ни се сблъскват с красивия поп-фолк, който някак си изглежда, че е така впил се в ДНК-то на младите хора и не мога да разбера защо. Наистина не мога да разбера защо. Това е логиката на това. Нямам обяснение по никакъв повод на цялото това нещо. Който ги учи на обноски, начин как да общуват, как да се обличат, какво да мислят, кое е ценно, кое не е ценно. И въобще не вярвам, че в този разговор имаме място за думата добродетели дори. Няма такова. И напоследък, в последната една-две години, почнах да си правя труда да броя дори, да си записвам, чисто любопитство, какво друго ни огражда и какво друго вижда децата. Големи ми сина на 14, карам го всеки ден на училище. И от него чувам постоянно един въпрос. Баща ми, какво е това нещо? Какви сте неща? Кам, кое бе? Той, какви сте хазарти? Що има 10 000 билборда на хазарт? Какво е това? Кога мога? Аз мога спечеля пари от това. Дай ми 50 лева в картата, ще ги сложиш и изкарам нещо. И всеки ден тези деца, ходейки навънка и ние включително, ставаме свидетели на стотици хиляди сякаш билборди, реклами по телевизията, онлайн, къде ли не. И това някакси ни обгражда и ни взима и става пълното ни ежедневие. Тъжна работа, според мен. И аз питам всеки ден, пак с моите приятели, чудим какво можем ние да направим по въпроса. Единственото, което знаеме, и поне се опитваме да можем, благодаря ти, добър избор. Единственото, което знаем и ние можем, или поне така мислиме, е изкуство. Не вярваме, че са повече магистрали, не вярваме, че са повече заводи, не вярваме, че са повече еврофондове и със сигурност не вярваме, че са повече барове.
Тук имам чувство, че изникват за всеки ъгъл. Само си представете за момент. Наистина си представете за един момент. Ако всяка събота и неделя затваряме всички молове, освен кината и ресторантите, което се случва в Виена, например. Представете си за момент, ако всеки център на всеки голям град забрани хазартните билбордове и забрани всички други билбордове, а наложи да има театър, кино, музика, изложби, каквото се сетите. Когато децата излизат в продължение на 30 години, те ще го виждат това всеки Божий ден. Както е в Амстердам, например. Представете си за момент, че изключваме телевизията вкъщи и гледаме платформи. Гледаме филми, сериали, гледаме каквото поискаме. Без да ни натоварват, без да ни говорят глупости, а е по наш избор. И въпросът е, как ще постигнем, как ще стане това нещо? Възможно ли въобще да стане? Има ли такъв вариант да се получи? Имаме фонд на култура, имаме фонд на не знам си какво. Е, аз имам една утопична мисъл с моите приятели, която аз вярвам, че ние самите трябва да си помогнем. Ние самите трябва да създадем фонд на натрупване. Ние самите трябва да създадем фонд за свобода на духа ни. Самите да създадем фонд за майндсет, което е най-важното. Да сме правилни тук. Тогава може да постигнем каквото и да е. Да летиме в космоса и да сме най-добрите където и да е било. Но е тук, всичко е тук горе. И аз казвам, представете си само, че всеки един българин, тук що родил се до 100 годишен, дава по 5 лева за този фонд. Какво би правил това? 6 милиона и половина българи по 5 лева, 3-4 милиона. За една година, грубо казано, 400, без значение. В продължение на години, 10, 20, 30 години, стотици филми, стотици представления, може би хиляди, нови кина в селата, където хората нямат достъп, нови театри, нови зали, нови музикални форуми. Дори бих дигнал, ако ме питате мен отново, Златния Орфей да го има, за да може млади хора, които искат да пипнат китарата на 6 годишна възраст, не родителят да го удари през ръцете. Да му кажа на тебе, не се занимай с глупости. Какво беше? Музикант къща не храни. А да знае, че след 10 години има кой да го види. Има къде да застане и какво да изсвири. И това всичкото си представете, че на цената на една кутия цигари, нашето любимо нещо очевидно. Е, аз вярвам в изкуството. Това е единственото, което мога да ви кажа. Затова ви казвам. Ходете на кино, гледайте театър, слушайте рок-н-рол по възможност от винил, правете любов и не на последно място, знайте, че мечтите работят.